Всеки ден хиляди хора минават покрай тази сграда, центъра на София. Повечето виждат музей, Национална художествена галерия, бивш царски дворец. Аз също го виждах така, докато майка ми не ми каза да броя огледалата. Намираме се на специалното място на сила е Царски дворец, който е разположен в центъра на София. Търсиме портали. Майка ми е геомант. Това е епизод 3 от нашия сериал за местата на силата в България. Първите два отидохме далеч от София, до дупка покрита с бетон, до планина с 3 антени. Този път не отидохме далече. Само влязохме в сграда, покрай която най-вероятно вие сте минавали хиляди пъти. Защото, според нея, тази сграда не е музей. Тя е машина. И тя все още работи. Първото нещо, което Олга ми показа, не беше огледало. Беше сграда върху сграда върху сграда. Знаете, че сами дворец е построен на мястото на старата Сердика и на Колезиума. Между другото, тук са намирали сложи на най-великите хора, които са живяли в Сердик. Тази сграда стои върху основите на османския конак, административна сграда на турската власт. През 1880 година австро-унгарският архитект Виктор Румпелмайер я преустройва за княз Батенберг, първия монарх на освободена България. Открита е на 26 декември 1882 година. Стилът се нарича Втора империя. Същата школа, която строи операта Гарния в Париж. Сграда от семейство на сгради, в които архитектите редовно вграждат символи в стените, в които вярват, че има значение. Когато вървиме на горни етажи, ние първо влизаме в огледалото, което е в центъра. Това огледало свързва ви с тази място на сила. В него трябва да си постоите между двете знамена, българско и европейско, и да си помислите за нещата, които бихте искали да си срещнете тук и да поработите с тях в портала на двореца. Добре. Олга ми казва, застани между двете знамена, пред огледалото и помисли за нещо. На мене ми звучеше малко като съвет от Инстаграм и го записах с лек скептицизъм, но после се качихме на втория етаж. Това беше първата зала след стълбището. Висок таван, златна конзола и над нея огледало, което беше с цял ръст по-висок от мен. От двете му страни два маслени портрета. Три хиляди години. Това беше първото от няколко числа, които щях да чуя този ден. И всяко от тях идваше без колебания. Ако физически ви обясня, виждате полюлеи, които са наредени в една пътека. Бройте полюлеи, колко ще видите. Тя не броеше полюлеите в стаята. Тя броеше колко пъти един единствен полюлей се отразяваше в огледалото. 1, 2, 3, 4, 5 пъти, 7 пъти. Огледалото не беше декорация, а беше брояч. Невероятно красив знак на цвете на живота горе на тавана. Тя посочи нагоре и каза, че на тавана на тази зала има цвете на живота. Същия символ,
който се намира в Абидос в Египет. Синагоги от 12 век, средновековни ръкописи. Камерата ми не успя да го хване. Обектива ми беше широк, но уви не достатъчно. Така че ако сте в тази зала следващия път, погледнете нагоре. Олга казва, че е там. Аз успях да го видя, но не успях да го заснема. Съветвам ви да отидете в тази зала и да го заснемете. После в коментарите може да ни кажете дали сте го видяли или не. После Олга ме заведе в балната зала и я помолих да ми обясни какво вижда. Осем огледала, подредени симетрично, по 4 на стена, в ръковидни ниши с малки златни равчета над тях. Всяко огледало е идентично с другите, като че ли архитектът ги е сложил по точна формула. И после аз погледнах надолу. На пода на балната зала, точно в центъра на стаята, има 2 розети от инкрустирано дърво. Те са с 8 лъча, излъчващи се от една централна точка. Забележете също, че това е числото на огледалата по стените. Подът и стените говорят един и същ език. И никой от хилядите туристи, които минават през тази зала всеки месец, не ги броят. Балната зала на царския дворец е стая с 8 огледала по стените и 8 лъча на пода. Това не е декорация, това е симетрия. И тя е била поставена там нарочно през 1882 година от австро-унгарски архитект, който е знаел в коя школа работи. И тогава стана нещо, което не бяхме планирали. Докато минавахме от една зала в друга, попаднахме на една жена, седяща на стан. Тя работеше по нещо в царския дворец. Беше на около 70 години. Преди 11 години ЮНЕСКО обяви чипровските килими за световно културно наследство. Тя се казваше Лидия. И след 10 минути аз вече бях забравил за какво бяхме влезли оригинално да снимаме. Тук не мога да правя голям килим, правя малки килимчета, но показвам символите. Ето, например, това е символ на семейството – птица в гнездо. Скрапа е старото име на скорпиона. Това е скорпион. 2 вида е, той е пазител на дома. Ето го, скорпиона, вижте го. Обикаля целия килим, винаги е в крайния бордюр. Точно за това е пазител. Тя ми показа птица в гнездо, символ на семейството. Костенурка, мъдрост и дълъг живот. Пепаруда, закрила и късмет. Скорпион, пазител. Винаги в бордюра. Дърво на живота, плодородие и изобилие. И после тя каза нещо, което ме накара да спра записа и да я помоля да повтори. Шаманите, които са в Мексико, които са в Индия, древни жречески знаци се съвпадат с тези, които в чипровски килими. Тъй като текстила не се запазва много дълги векове, затова няма образци запазени от много далечно Например, минало. 3000 години, да. Но същите символи
са намерени на други места, където могат да се запазят, което свидетелства, че са много стари. Има ги върху монети, има ги върху керамика, върху метал, което се запазва по-дълго. Същите тези елементи, което говори, че са много древни. Седяхме въгъла на Царския дворец в София. Пред жена, която тъче килими от 46 години. И тя ни казваше, че символите на нейния килим се срещат при шамани в Мексико и в Индия, че същите знаци са намирани върху древни монети и керамика, че това, което тя прави с нишки, е било правено с камъни преди тъкането да съществува. Аз най-добре знам каква енергия дава това, защото работя 46 години. Това е положителна енергия, която човек трябва да я усеща. 46 години на един стан. Тя ми каза, че нишките, които са минали през ръцете й, биха обиколили земния екватор. След Лидия, Олга искаше да ми покаже още нещо. Имаше още един портал, който е по-силен от другите, някъде на този етаж. В момента влизаме в тази прекрасна зала във двореца, на който накрая мога да ви покажа два портала, които се получават от лява и дясна страна за тези хора, които работят с огледала. Намерихме залата в дъното. Тя беше видимо по-малка от балната, с една проста камина. И над нея огледало. По-стара от другите. Рамката беше по-обикновена, по-тежка и по-износена. Като че ли беше поставена тук много по-отдавна. От лявото е миналото, а от дясното е бъдещето. Като заставате тук, центрирайте се хубаво, трябва да застанете в център между двете огледала и да се обърнете глава надясно или ще си обърнете глава наляво. В тази стая огледалото отразява друго огледало, което отразява първото обратно. Същия принцип като в другите зали. Геометрията се сгъва в себе си. Това е оптичен ефект, който всеки може да види. Но Олга казва, че когато стоиш на точното място между двете, лявото огледало те връща в миналото, а дясното те води в бъдещето. Значи аз мога да се върна през този портал, който ми отляво пада, с 10 000 години назад, през портала бавничко, медитирайки тук на това място. 10 000 години. Записах го без коментар. Петър Дънов. Един от най-известните духовни учители на България. Починал през 1944 година. Оставил след себе си хиляди последователи и едно изречение, което всички в България, които се интересуват от езотерика, знаят. От България ще тръгне новото учение. Олга вярва, че огледалата в тази сграда са едно от нещата, които го събуждат. Лидия, която срещнахме в съседната зала, вярва също за символите в нейните килими. Те не се бяха виждали преди това и не бяха планирали да се срещнат. Но говореха за едно и също нещо с различни думи. Аз не знам дали огледалата в Царския дворец са портали. Не знам дали символите от чипровци наистина идват от шамани преди 10 000 години. Не знам дали Дънов е бил прав. Но знам две неща. Първото, че архитектът, който е построил тази сграда през 1882, е сложил 8 огледала в една зала и 8 лъча на пода под тях. И ако някой ме попита случайно ли е, ще трябва да си помисля преди да им отговоря. Второ,
Има стая на втория етаж, в която майка ми посочи нагоре и каза, че на тавана има цвета на живота. Аз не успях да го запиша на камера, затова ви препоръчвам да отидете и да проверите сами. След което може да ни пишете в коментарите дали сте го видяли. Аз съм Никита. Това беше Царския дворец. 8 огледала, 1 скорпион и таван, който още не съм записал. Не забравяйте да оставите по един коментар, да лайкнете това видео и да се абонирате на нашия канал. Следващия епизод ще се връщаме отново на плана, защото имаше още няколко места, които не сме ви показали.